Леле! Джанчо, имаме клип! 2! Джанчо, ти го... Джанчо, нещо ли си? Това служебен ли е, бе, да го еба? Снимам. Не, мога съм въпрос, Филипе! Клипи ли снимам? Клипчета. Джанчо, какво става, мале? Брат, нещо стана, не можа да разбера. Ма го подпирам. Джанчо, там ти остава мотора във вече. Джанчо, какво стана, бе? Джани! Аз направих също, ма е тук 1 метър по теб. Той е идентично. Чакай, Айде, Джани! Ти бега оттам, да че си ебал май. Моя мотор, че не може да там, бе! Какво правиш? Аз веднага след него драснах.